Защо и как в Република Северна Македония беше изгорено българското знаме? Лекари предупреждават за последици след прекарана COVID-инфекция при деца. Коварното на този синдром е, че той започва след като децата са преболедували от 2 до 6 седмици, средно в 4 седмици. Какви са симптомите, за които трябва да внимаваме? Кога ще започне почистването на тоновете буклук в река Искър? При падане на температурите, ако се допусне да замръзне тази маса, това ще създаде огромен проблем. Това са късните новини по света и у нас в петък, 15 януари. Добър вечер! Сигнал за частно парти в заведение в Пловдивския квартал Тракия, вдигна на крак полицията в града. Русица Колева включваме сега с подробностите. Добър вечер! Здравейте, намирам се пред един от популярните пловдивски ресторанти, който се намира в покрайнините на квартал Тракия. Вътре в момента има над 50 души гости на частно парти. Събитието е организирано въпреки забраните. Хората не са използвали централната зала на ресторанта, която е с видимост към булеварда, а странична такава. Влизали са през страничен скрит вход. В момента в заведението има полицейски екипи, както и служители на РЗИ и Пловдив, които проверяват документи на всички и съставят актове. Сред задържаните гости вътре е и певецът Милко Калайджиев. По непотвърдена информация, той е бил част от програмата по случай рождения ден на собственика на заведението. Ние се опитахме да говорим с собственика на заведението, но той отказа коментар. При влизането на полицейските екипи за кратко имаше напрежение сред гостите, но в момента ситуацията е спокойна. Ние оставаме тук, за да видим как ще се развие тя. Роси, благодарим ти. Още по темата. Утре сутрин денят започва с Георги Любанов, Русица Колева за нарушените противоепидемични мерки в Пловдив. Поредно напрежение в отношенията между София и Скопие. Българското знаме беше изгорено по време на карнавал в Република Северна Македония. България осъди този акт, който се случи в навечерието на 29-та годишнина от признаването на независимостта на бившата Югорепублика от страната ни. Вътрешното министерство в Скопие обяви, че извършителят се издирва, а президентът Стево Пендавровски определи случилото се, цитирам, като недопустимо и осъдително. Посланика ни в Скопие Ангел Ангелов подчерта, че освен думи са нужни и резултати. БНТ разполага с оригинални кадри от подпалването на българското знаме, но в репортажа те са обработени, защото не желаем да показваме поругаването на националния ни флаг. Иво Никодимов работи по темата. Карнавалът във Вевчани е тридневен. Вчера е бил краят на събитието, когато по традиция се горят карнавалните маски. Около 15 часа обаче в центъра на селото пламва знамето на Република България. Много опасен рецидив според мен, тъй като за втори път наблюдаваме такъв факт. Отвратителен, вандалски, варварски би го нарекал. Пред БНТ посланникът ни в Скопие заяви, че още снощи е реагирал пред властите край Вардар. За вице-премиера и министър на вещите работи госпожа Захариева нареди. И аз направих остър устен демарш пред Министерството на външните работи на Република Северна Македония още вчера с това, че искаме наказание на виновниците и се надяваме да не се повтаря повече случая. Доколкото разбираме от днешната реакция на Министерството на външните работи, издирва се лицето, което е, го е направило и то е заплашено от 1 до 5 години затвор. Властите в Скопие също реагираха днес на официално ниво. Външното министерство осъди запалването на знамето на България, подчертава се също, че този акт нанася щети на Република Северна Македония. И президентът Стево Пендаровски осъди подпалването на българския флаг. Палежът на знамето на Република България по време на карнавала в Вевчани е недопустим и осъдителен. Между съседите е необходимо изграждане на доверие, разбиране и уважение. Президента е много най-висшата функция в държавата, това е олицетворението на държавата, така че се надяваме именно от неговите думи да произтекат действията на изпълнителната власт по откриването на извършители. Тоест, вярваме на искреността в неговите думи. Ние чакаме резултати. За съжалението, този случай
е повторение на, на нещо, което се случи на 20 ноември в Скопие, където беше също изгорено руското знаме. Няма как да не апелираме и пред властите в Република Северна Македония да се разследват, преследват и наказват в крайна сметка такива актове, защото първия, доколкото поне на мен ми е известно, не бе разкрит и никой не понесе отговорност за него. В репортажи на македонски телевизии от карнавала във Вевчани се виждат кадри и с други антибългарски прояви. На част от тях дори се усмива жеста на страната ни да съдейства на Република Северна Македония да получи ваксини срещу COVID-19. Има и сцени, които са повлияни от повратен прочит на историята от времето на Втората световна война. Всичко това се случва в навечерието на 29-та годишнина от признаването на независимостта на бившата Югорепублика от страната ни. Това ще бъде, може би, и повод да го отбележим, ако не беше вчерашния инцидент с запалването на българското национално знаме в, на, по време на фестивала в Левчани. Антибългарските прояви край Вардар, езикът на омразата и превратния прочит на общата ни история са в основата на проблемите в отношенията между София и Скопие. Според вице-премиера Красимир Каракачанов, не е нормално съседна държава, с която имаме обща история, да продължава да насажда омраза към българите и България. В студиото на Панорама той коментира, че изходът е да се спазва договорът за добросъседство от 2017 година. Ние не сме затворили вратата и ние не сме казали не. Ние казахме, коригирайте си политиката, редно е да се преосмисли това, което правите, и в дебата и в преговорите, които продължаваме да водим, ние разговорите ги продължаваме. България продължава да има доброто желание. Но ние не можем да се съгласиме това да се случва, т.е. влизането на Македония в Европейския съюз, да се случи за сметка на омраза към българите и българите в Македония отново да са подложени на репресии, защото виждате, че има списъци, които се публикуват с изявените българи в различни градове на Македония. С призив, заплюйте ги, бийте ги, изгонете ги. Извинявайте, тази държава ли искате вие да пуснем в Европейския съюз? Президентът Владимир Путин назначи нов посланник на Русия в България. Това стана с указ, публикуван на руския портал за правна информация. Анатолий Макаров ще бъде заменен от Елеонора Митрофанова, първата жена посланник на Русия у нас. Тя оглавяваше Руската федерална агенция Россътрудничество, а по-рано е била постоянен представител на Русия в ЮНЕСКО. И за предстоящия вод. ГЕРБ и Обединените патриоти внесоха законови промени, които ще дадат възможност на хората, които са под карантина, да гласуват с подвижна урна или със създаване на специални секции. Текстовете са заложени в закона за извънредното положение. Хората под карантина в домашни условия и в лечебни заведения ще имат възможност да упражнят правото си на глас, предвиждат промените. Затова сме дали правомощие на Централната избирателна комисия да изработи правила, по които тези лица могат да гласуват по реда на изборния кодекс, позволяваш на лицата с увреждания да гласуват с подвижна урна или пък с създаването на специални секции. Дариткова обясни, че промените са съобразени с опита на страните, които вече са провели избори в условия на пандемия. И увери, че всички мерки ще са съобразени с експертното мнение на здравните власти. ЦИК ще трябва да създаде условия, които да защитят здравето на всички в изборния процес. Като осигури средства за индивидуална защита както на секционните избирателни комисии, така и на участниците в изборите. Обединените патриоти подкрепи този законопроект и станахме съвносители с ясното съзнание, че чрез него ние гарантираме правото на всеки българин да упражни своя вот. Относно искането да се заснема отварянето на урните, броянето на бюлетините и оформянето на протоколите, Красимир Ципов обясни, че няма изрична забрана за това действие в изборния кодекс. Нашите притеснения са свързани с това дали не влизаме в противоречие с изискванията на закон за защита на личните данни. От ГЕРБ отново посочиха, че датата на вота 4 април е скандализирала католическата, арменската, протестантската и еврейската общност у нас, защото съвпада с католическия Великден, а за евреите това е четвъртия ден от Пасха. Дали беше случайно избрана тази дата, защото ако е така, това показва изключително некомпетентност в администрацията на президента, а ако не е случайно, това означава целенасоченост към една точно определена или група от хора, които са разделени за пореден път, този път на религиозна основа. От ГЕРБ не предвиждат промени в изборния кодекс.
деца и коронавирус сега, рядко, но опасно осложнение при деца след прекарана инфекция от COVID-19, у нас само за 2 месеца. При повече от 20 деца се наблюдава тежко протичане на така наречения мултисистемен възпалителен синдром. Най-притеснителното при него е, че причинява остър миокардит и шок синдром, който може да е фатален. В момента деца в тежко състояние се лекуват в болници в София, Пловдив и Варна. Първият случай на мултисистемен възпалителен синдром е засечен в педиатричната болница в столицата. А вчера вечерта там приемат шестият си малък пациент с миокардит. Детето няма навършени 2 години и е в стабилно състояние. При тези деца много бързо се развива този шок синдром, което значи много остро спадане, дисфункция на сърдечния мускул, която води до много бързо спадане на кръвното. Става въпрос за наистина рядко осложнение след прекаран COVID-19, което обаче се диагностицира трудно. Коварното на този синдром е, че той започва след като децата са преболедували от 2 до 6 седмици, средно 4 седмици. Кои деца са предразположени към това? Всички. Има абсолютно здрави деца, които заболяват, има и деца, които имат придружаващи заболявания. При тази свръхреакция на организма към вируса може да бъдат засегнати сърдечната, нервната и кръвоносната система. Имаме хематологични отклонения в кръвната картина, в статуса на съсирване, може да имаме кожен синдром, лигавичен синдром. Ето това значи мултисистемност, реакция от много органи и системи. За какво трябва да внимават родителите? Повишаването на температурата, почти 100%, 90-100% имат оплаквания от коремни болки и разстройство, и да наблюдават децата с прояви на участено дишане. Именно участеното дишане привлича вниманието на доктор Лисички, когато преглежда 8-годишно момченце. Правеше впечатление много изразената тахикардия. То беше дори, което е без температура, с пулс около 150-160, за неговите 8 години 40 кг. Това е твърде много. Изследвания показват, че случаи на този синдром се появяват най-често месец след пик на епидемията, както става и у нас. Най-тежките случаи се лекуват в кардиологичната болница в столицата. А в трета градска болница има също 4 деца, още плюс нашите 2, които отидаха там. Детето от инфекциозна болница е препратено с менингиална симптоматика, неврологична симптоматика, от Пирогов след коремна болка, много тежка. Това са сериозни състояния. Много сериозни състояния. И те са живото застрашаващи. В университетската болница във Варна вече правят генетично проучване, за да установят реалния брой на децата, развили синдрома. Сериозен еко казус сега. Прокуратурата започва проверка кой е отговорен за замърсяването на река Искър край Своге. За да се търси решение на проблема, областния управител на София събра всички отговорни институции на среща. Часове по-късно правителството отпусна 220 000 лева за почистване на отпадъците. Все още плаващото сметище, което се образува преди 3 дни в резултат на високите води на река Искър, е на водата, както можете да видите и зад мен. От вчера различни институции в държавата започнаха и действия за решаване на този проблем. Оказа се, че не е ясно кой ще се захване с почистването му. Първоначално от ВЕЦ Своге заявиха, че въпреки, че не е тяхно задължение, те ще почистят реката, след като ВЕЦа отново заработи. Днес стана ясно, че машините им няма да могат да се справят с огромното количество буклук, а и не се знае кой ще плати за това. Кой точно ще чисти, кой ще осигури финансирането, как технически ще се извърши и всичко това трябва да стане час по-скоро, защото при падане на температурите, ако се допусне да замръзне тази маса, това ще създаде огромен проблем. За да започне почистването на реката, първо трябва да се изчисли колко ще струва премахването на буклука, а след това да се поиска и целево финансиране от Министерския съвет. Река Искър, доколкото съм запознат, и не само река Искър, а всичките реки, които се намират в извън урбанизирана територия, не са почиствани може би от над 30 години. Всяка година аз изпращам искане за отпускане на средства за почистване на тези реки.
На извънредно заседание на правителството спешно бяха отпуснати 220 000 лева за почистването на Искър до Своге. Намерете вариант веднага да се влезе, да се чисти, ако трябва. През бедствено положение вие го намерете и то е такова, като го гледате. За съжаление, пак от български граждани са нахвърляни всички тези отпадъци по деретата. Проблема наистина сериозен. Между 10 и 12 декара, боклук, телевизори, хладилници, дивани, бутилки, какво ли не. Спешното почистване започва утре. И тема с продължение. Майката, обвинена за убийството на двете си деца в Сандански, спечели от ареста дело за домашно насилие срещу баща им. Районният съд забрани на Георги Трайков да доближава Кристина. Той трябва да изплати обезщетение в размер на 1000 лева. Мерките са за срок от една година. Георги Трайков няма право да доближава Кристина Дунчева на по-малко от 200 метра, да приближава дома ти место работата и реши съдът. Трите мерки, които са за забраната да я приближава нея, жилището и место работата й, е за срок от една година. Каквото и да е решението, е фатално закъсняло. И от тук вече са нашите въпроси към полицията. Ето, официално е доказано, че има домашно насилие и от какво е било продиктувано бездействието на полицаите. Георги Трайков отричаше да е упражнявал каквото и да е насилие върху Кристина, дори е подал жалба, че самият той е нейна жертва. Кристина подава своята молба за защита от домашно насилие. Веднага Георги Трайков подава насрещна такава, като твърди, че той е бил на същия този ден обект на домашно насилие от нейна страна, нали, че упражнила такова, че щяла да го изхвърли от тераса и така нататък. Нещо, което видно от решението не се доказа и не се потвърди, а именно обратното. Адвокатът на Георги Трайков Атанас Белички днес е отказал да вземе заповедта и решението, издадено от съда. Скри се и от медиите. Заяви, че ще го получи в понеделник, най-вероятно, за да не тече срок за обжалването, тъй като предполагам, че ще го обжалва. Резултатът от назначената на Кристина психиатрична експертиза все още не е готов. Очаква се тази експертиза да даде яснота около кървавата драма в Сандански от 19 ноември, която коства живота на две невинни деца. Водещото от света, земетресение със сила 6,2 по Рихтер удари Индонезия тази сутрин. Загинали са над 40 души, стотици са ранени, нанесени са и сериозни материални щети. Пострадали български граждани няма. 1:30 след полунощ. Земетресение със сила 6,2 разлюлява остров Сулавеси. Трусът е кратък, едва 7 секунди, но последствията са унищожителни. Стотици хора са затрупани под срутените сгради, под напора на бедствието. Рухва и местна болница. Виждате какво е останало от болницата. Извадихме две тела, продължаваме да се опитваме да извадим останалите хора, но не знаем дали са живи. Следват около 30 вторични труса, макар и към момента да няма издадено предупреждение за опасност от цунами. Сейзмолози напомнят, че при всеки по-силен трус това може да се промени. Около 15 000 души са евакуирани, няколко селища на острова са без ток. Сравнени с земята са поне 60 сгради. Изказвам съболезнования на близките на загиналите ни сънародници. Предприели сме всички необходими мерки за подпомагане на засегнатите от бедствието. На място работят десетки екипи, които търсят оцелели. Спасителните операции са затруднени от проливен дъжд, който се изсипа над индонезийският остров. Бедствието напомни на местните хора за друго земетресение преди две години, при което загинаха над 4300 души. Но в днешния ден имаше и моменти, които отдаваха надежда, като това спасяване на младо момиче, прекарало часове под отломките на своя дом. В Съединените щати и новоизбраният президент Джо Байден представи амбициозен пакет за овладяване на кризата, предизвикана от COVID-19. Общата му стойност е 1,9 трилиона долара. Байден посочи, че в сегашната ситуация властите не могат да си позволят бездействие. Дни преди да поеме президентския пост, Джо Байден насочи фокуса към икономическата и здравната криза в страната с над 385 000 жертви на коронавируса. Пред очите ни е криза, изпълнена с дълбоки човешки страдания. Нямаме време за губене. Трябва да действаме и то да действаме сега. Американският спасителен план на стойност близо 2 трилиона долара е част от по-мащабен проект. Той включва и възстановителен пакет, който ще бъде обявен по-късно. Тази вечер излагам първата стъпка. Американският спасителен план ще се справи с пандемията и ще предостави пряка финансова помощ на американците, които се нуждаят най-много от нея.
Справянето с пандемията беше акцент в предизборните обещания на Джо Байден. До момента вакцинирането в Съединените щати е ужасен провал. Утре ще изложа нашия план и целта за 100 милиона вакцинации в края на първите ми 100 дни като президент. Байден увери, че високата цена на плана му е оправдана, тъй като ползата от вложените средства ще се усети бързо и те ще предотвратят по-големи икономически щети. Скандал в Нидерландия. Правителството на премиера Марк Рюте подаде оставка заради афера, свързана с неправомерното отнемане на детски надбавки през последните години на хиляди родители и несправедливи обвинения срещу тях за злоупотреби със социалната система на страната. Повечето родители са от чужд произход, а в аферата има и българска следа. Каква е тя, разказва Десислава Апостолова. През 2013 година репортаж за български граждани, които източват социалната система на Нидерландия и неправомерно получават детски надбавки, предизвика скандал в парламента и доведе до оставката на един министър. Властите вземат мерки. През следващите години всички, които получават детски надбавки, особено тези с чужди имена или двойно гражданство, са подложени на строги проверки. Някои биват неправомерно обвинявани в измама и дори принуждавани да връщат пари. Парламентарна разследваща комисия представи доклад в края на миналата година, според който несправедливо обвинени и пострадали са над 20 000 души. Отношението към тези хора е било недопустимо, призна днес Марк Рюте и обеща финансови обезщетения за семействата. На дневен ред днес е въпросът за политическата отговорност. На едно мнение сме, че ако системата се е провалила, всички трябва да поемем отговорност. Затова току-що връчих на краля оставката на целия кабинет и след този брифинг ще се върна в двореца, за да му дам още обяснения. Оставката на правителството идва само 2 месеца преди редовните парламентарни избори на 17 март. Рюте, който е премиер на страната от 2010 година, за пореден път ще се опита да спечели доверието на избирателите. До изборите той ще продължи да управлява като служебен премиер. И нещо любопитно, Уикипедия отбелязва своята 20-та годишнина. Електронната енциклопедия планира през следващите 2 десетилетия да предоставя още повече информация за свободен достъп. Основаният от американско-британския предприемач Дими Уелс сайт днес е 7-ми по популярност в света. Той съдържа над 55 милиона статии с около 15 милиарда преглеждания всеки месец. Сайтът стартира на английски, а днес вече е достъпен на 309 езика. За финал телевизия в събота и неделя БНТ2 ще зарадва киноманите с БГ Киномаратон. Ще можете да гледате любими детски филми, комедии, сериали и топ 10 на българското игрално кино. 16 и 17 януари ще бъдат истинско предизвикателство за любителите на народното кино от всички възрасти. Още новини има в сайта ни и мобилното ни приложение. Спокойна нощ!